Така, понеже родих надълго и на широко, които да дадат някаква информация за новото устройство, новото старо устройство на Google, Chromecast с Google TV 4K, да реших да драсна и това видео отгоре, да добият представа хората за какво става въпрос, дали искат да си го вземат, дали не искат да си го вземат, какво могат да правят, какво не могат да правят с него. Да, започваме опаковката, разопаковане стандартно, виждали сме на 1000 видеа как се прави. Имаме някакъв скалпел притеснителен, да не се срежа. Тук техничарите ще ми се смеят заради кълцането. Старах се, но вече не старая. Та, махаме. Дано да няма паве вътре. Така, тук вътре е устройството, дистанционното, документацията. Имаме прилежно на вид кабел, около метър. Пишеше някъде, че е дълъг. И захранването. Пропуснах да отбележа, че имаме и батерии за дистанционното управление, което е добре. И това е. Общо взето. Тия неща, типично по български, няма да ги чета. Не е нужно. Отваряме устройството. Приятна кутийка, приятно прибрано. Странно малко. Мислех, че е доста по-голямо, но ето за сравнение тук на дъщерята телефона Samsung Galaxy A53 или 2, те са еднакви. Ето долу горе за сравнение да добиете представа за размера. Ето и една мишка. Мъничко е. Има си бутонче за ресетване, ако нещо се наложи да бъде ресетнато. Дистанционното управление. По същия начин опакован, приятно. Много минималистично, много приятно на допир също. Хубавото при него е, че може да се сдвои с дистанционното на телевизора и реално с това дистанционно може да управлявате и телевизора и това устройство. Айде пак с ножа да начнем да режем батерийките. Странното е, че батерийките се слагат в една посока и двете. Не е както сме свикнали, едната плюса е да бъде надолу, другата да нагоре. Тук и двете плюсовете са нагоре. Което е изненадващо, но внимайте като слагате батериите, за да не ги объркате. Макар че пружинките ще ви ориентират, но все пак. Така. Много
по интересен начин е защипан кабела, буквално защипан с щипчици. Много приятни. Ето щрак. Ако местото, където слагате устройството и контакта са много наблизо, можете да си отпуснете само малка част от кабелчето и пак да си защипите с щипките, което за мен е добра новина, че не се налага да опъвам кабели навсякъде, да стърчат и да се чуя къде да ги крия. И така. Доколкото знам, устройството е с 4 гигабайта RAM, 4 гигабайта памет свободна и 1 гигабайт и половина RAM. Да, за някои хора звучи притеснително малко 1 гигабайт и половина, но трябва да имаме предвид, че то е само за телевизия, основно за някакви слаби игри и е напълно достатъчно, няма да усетите никакви забавения при работа с него. Вече настроих едно подобно за баща ми, няма никакви проблеми, приятно се работи. И се придвижваме към телевизора. Вече сме при телевизора, включваме го съответно към HDMI порта. До тук нищо сложно или невероятно. Преди да го включа захранването, ще включа телевизора. Имаме на HDMI 2. Включваме го в захранването. Така стартира устройството. Подготвили сме се с двете дистанционни. Неговото дистанционно вече се мига, т.е. търси връзка. Малко ще направя връзка. Ето. Ще вземем и на щерката телефона, за да може да ги сдвоиме. Избираме си който език искаме. Предварително сме инсталирали Google Home. Стартираме Google Home. Устройства. Добави устройство. Ново устройство. Да, ще бъде тук при нас. Разрешаваме да търси нови устройства около нас. Започва да се търси нови устройства около нас. Ето тук намериха се. Казваме добре, съгласни сме и тук ни казва, че трябва да прочетем QR кода, който е на телевизора. Прочитаме QR кода от телевизора и вече всичко си започва самостоятелно. Така, написахме, че ще бъде в детската стая. Въвеждаме паролата на интернет адреса ни. Така. Вкарахме си паролата за домашния Wi-Fi. Устройството я получи също. Установена е връзка, както се вижда. Продължаваме с допълнителните разрешения и настройки. Така, естествено, устройството си намери актуализация. Сега ще отнеме някакво време, докато се изтегли и инсталира актуализацията. Тук телефона ни разказва някакви неща за устройството, че има гласово управление, че можем да търсим каквото ни трябва мултимедийно или медийно в нашите приложения. Тук ни пита към кои от изброените услуги имаме абонаменти. Устройството вече се актуализира, рестартира се, установи си връзка с Wi-Fi в мрежата. Тук, доколкото разбирам, също
вече сме приключили с настройките на Google Home. Ето го и новото устройство в детската стая. И чакаме вече да се появи менюто на телевизора. Ето, моля, изчакайте. Възпитана работа. Така. Настройване на дистанционното. Съгласяваме се. Казваме му, че искаме да управляваме и телевизора. Той ни пита каква марка е телевизора. Казваме му, че е Philips в случая при нас. Обяснява ни какво се случва. Ние се съгласяваме. Тук ни казва да натиснем бутоните за звук. Съответно нищо не се случва, затова я казваме не се случва нищо. То ни дава друг код. По същия начин ни пита нещо случва ли се. Ето. В лявата страна виждате, че вече може да управляваме звука на телевизора. Ето е музиката, която да върви. Бутоните за сила на звука работят ли? Работят. Тук настрояваме бутона за включване и изключване. Ето. Изключи се телевизора. Сега ще го включим с дистанционното. Ето. И по този начин имаме вече едно дистанционно, в което управляваме телевизора. Ни пита дали сме съгласни. Продължаваме напред. Казвам, че ще е готово всичко и се съгласихме и това реално е вече екрана, който ще виждате от устройството.